В днешния следобед при движение с висока скорост от лев автомобил Ford Focus, водача губи управление в центъра на село Белгун, където се намираме в момента. Сам е бил в автомобила и помита стоящите на тротуара три деца и трима възрастни. Двамата от възрастните, майката на децата и още един жител на Белгун, почиват на място. Двете от децата също почиват на място. Третото дете в момента е в Варна, в болница, в реанимация, в изключително тежко състояние. Водача на автомобила също е в критично състояние и шансовете за живота му са сравнително малки. Той къде е? В болницата в Добрич. Първоначалната информация беше действително, че е имало гонка, но от проведените оперативни мероприятия тук днес след обяд не се потвърди тази информация. Единствено, че водачът на лекия автомобил Ford Focus е управлявал и извън селото, и в селото с изключително висока скорост, поради което е изгубил управлението и е катастрофирал. Доколкото разбрах от господин Жулиан Минев, началника на КАТ в Добрич, водачът не е имал до сега нарушения от 2012 или 2013. Информация за управление с превишена скорост по селата при нас специално, където има, винаги сме сигнализирали кмета и винаги сме взимали съответните мерки, както и в това село. Кмета е уведомен за знаковото стопанство. Вие може да видите, че не е направено от полицейските служители. Провеждани са срещи и с кмета, и с живущи в село Белгун. По тази стратегия на полицията, близо до хората, за получаване на сигнали реални, не само от кметовете. Тук последните години нямаме сигнали за ПТП-та в това село. Аз от работа идвам. Казаха, че първо катастрофа стана. Не ми казват. После казват лаптолико ударили. И после идвам, гледам жената на място. Дори аз не отивах да я погледна, защото може да ми стане много лошо.